И здравейте хора, аз съм Гого. Днес ще играем една игра, която си изтеглих сега. Тя е с ученици. Абе сега ще видите. Ако преди ден аз съм си пуснал интернета. Добре. Имам тук има такова между най-грозния и най-красивия. Да избера най-грозната учителка или господина с червената панделка и розовата тениска. Избирам мъжа. Америка. Ти малумен ли си, бе? Двойка. Китай. Италия. Да, браво, момиче. Опа, апгрейдваме го. Мамо, тук ли? Така. Ти малума ли си? Бе, ти ме разори. Не, пари, бе. Пари, нямам пари. Бахте. Драго. Ти знаеш ли какво е от едната черта? Малумник. Нека да видиме. Добре. Бих го взел като правилно, но R прилича на B. Затова бе. Как? Съжалявам. Пише шестица. Ти малумна ли си? Ти си малумна. И така. Не. Нищо да ви оценям това, бе. Малко. Къде да се тръгне? Никъде. Така, хора, сега продължаваме с ученето. Да. My balance in 2023. My balance in 2024. Get free Robux. Try this app. To scan any barcode, you will get the corresponding points. Then you can exchange points for Robux. Look, it's already in the account. You can be rich fast. Come try. Scan the code to win Robux.